Някой от вас виждал ли реалната снимка на нашата Земя? Как изглежда тя? Колко континента има и под каква форма се намира? Предполагам, че много малък процент от вас са виждали подобна снимка. А ако не сте виждали, то в този видеоклип, приятели, ще ви обясня много интересни теории, свързани с космоса, също така и с реалната снимка на нашата планета. И преди да започнем видеоклипа, искам да споделя с вас, че това са просто теории, не са научно обосновани. Искам да го знаете. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил интересен, образователен и забавен, бих се радвал за един лайк, един коментар и защо пък не абониране с камбанка. Качвам по 3 видеа всяка седмица. Предполагам, че не искате да ги спускате. Сега ми желая приятно гледане, приятели. Какво ще стане, ако ви кажа, че Земята всъщност е плоска, а нашият свят е голяма билярдна маса, където планетите са като топки, които се страхуват една от друга и образуват нови небесни тела? Разбира се, всичко това е шега или не. Сега ще разберете всичко. С вас е Айхан Инфая и днес в това видео ще ви покажа единствената реална и истинска снимка на нашата планета. Също така ще ви предоставя безумни теории, които ще ви променят представата за Земята. И преди да започне видеоклипа, искам да споделя с вас, че всичко, което ще бъде обсъдено днес, не е нищо повече от любопитни теории. Никой не е сигурен в това. И аз просто споделям интересна информация, която се надявам да ви хареса. Наистина ли Земята е кръгла? Преди столетия този въпрос щеше да озадачи всички учени и изследователи. Те нямаше да могат да отговорят на този въпрос. Но днес всички ще кажат с един глас. Разбира се, вижте снимките от космоса, вижте живите предавания от МКС, чуйте думите на космонавтите и така нататък. А какво ще кажете за това? Пред вас е снимка от тайна американска лаборатория от 72-а година, направена от техният личен спътник. Снимката ясно показва, че нашата Земя не е нищо повече от някаква яма, а около нас има истински пълноценни галактики. Вероятно всички тези хора, които летят в космоса, не снимат Земята ни. Обикновено хората твърдят, че това се прави с цел промиване на мозъците, като се има в предвид, че Земята е пълна с огромни каньони и други дупки. Може да се предположи, че нашата планета не е нищо повече от огромни на мина и хората на нея са тези, които могат да извличат същите тези ресурси. Не напразно хората са измислили такова дългово излитане на корабите и ракетите, именно космическият кораб да влезе в орбита. Ако погледнете снимките отново, всичко си идва на мястото. Хората летят под този ъгъл само за да стигнат до мястото, където тече истинският пълноценен живот. Някои учени разглеждат различни теории по отношение на нашата слънчева система. Те са убедени, че галактиката може да се сравни с билярдна маса, на която планетите действат като топки. Топки, които непрекъснато се търкалят и се сблъскват, в резултат на което образуват нови планети. Именно тази теория ученият и психоаналитик Имануел Великовски е споменал в своят бестселър от 1950 година «Светове в сблъсък». Според предположението на автора, преди повече от 3000 години нещо огромно е ударило Юпитер и образувало космически обект. Високата скорост е причинила много катастрофи и се е трансформирала в това, което сега наричаме Венера. Разбира се, голям брой физици и химици веднага са отхвърлили теорията на Великовски. Най-малкото защото нарушава закона на Нютон. Друго опровержение е било по-значимо. Той е твърдял, че планетите имат различен състав, поради което Венера не може да бъде част от Юпитер. Въпреки това, накрая никой не е успял да обори тази теория, както и да я докаже. Много от вас са могли да чуят тези спорове. Това, което вероятно сте чули, е теорията за големият взрив. Нейната същност е, че от някаква малка частица след експлозия е възникнала цяла Вселена. Непрекъснато се разширявала и охлаждавала. Какво ще стане, ако тази най-голяма експлозия се случи поради също такъв голям обем сблъсък? Според теория, която е била оповестена публично през 2001 година, преди е имало две вселени, които произволно са се сблъсквали и са образували това, което сега наричаме нашата вселена. Разширяването на вселената се дължи на факта, че такива вселени са много повече. Те постепенно се сблъскват някъде в пространството, образувайки продължение, обаче никой не е казвал, че в един момент нашата вселена може да се сблъска с друга, която би създала напълно нова платформа за живот.
черни дупки. Всеки знае какво е. Поне от учебниците по физика е или във филма като Интерстелър. Черната дупка е такъв регион на пространство-времето, който има безумно силно информационно привличане. Толкова силно, че дори светлината не може да излезе от него поради това. Такива дупки засмукват всичко, което е наблизо. Тези дупки често са бивши огромни звезди, които са галактики до изключителна плътност по време на експлозии на свръхнови звезди. Те са измислили черните дупки. Но природата винаги показва на хората безупречна симетрия във всички аспекти на живота. Съществува и нещо противоположно, и тъй като има дупки, тогава защо да ни дадем право на живот на белите дупки? Те са изцяло с обратен ефект. Ако първите поглъщат всичко около себе си, то вторите логично да отблъскват всичко около себе си. Именно заради това никога не сме ги виждали досега. Към тях никой не може да се доближи. Тенденцията на нашите години предполага, че целият свят се движи към виртуална реалност. На този фон се появяват ентусиазирани хора, които вярват, че цялата ни вселена е по същество илюзия. И по този начин телата ни не са триизмерни, а обикновени 2D. Потопени сме във виртуалния свят. Първоначално тази теория звучи налудничава, но ако се задълбочите малко по-добре, тогава човек се замисля, че в нашия свят цялото пространство и време не са непрекъснати. Вие не можете да увеличите снимката на максимум, появява се пикселизация. Според тази теория, нашата вселена съществува само в 2 измерения, докато третата не е нищо повече от фалшива. Странното е, че тази теория не може да бъде опровергана. Просто все още е невъзможно да се движи по-бързо от светлината. И това предполага, че е невъзможно да се определи какво точно е пред нас – илюзия или реалност. И въпреки това, тази теория е много любопитна. Не гледай в една точка, а ето едно предположение, което е много по-обикновено и ясно. Всеки от нас е бил свидетел на това, че когато чакаш, времето минава много бавно и времето сякаш се разтяга. Въпреки това, тази теория е наистина много любопитна. Но щом спреш да го гледаш, времето буквално лети. На фона на този факт, някои учени са направили предположението, че ако дълго време гледате Вселената или част от нея, тогава този процес ще я унищожи. Според учените в нашия свят, около 4% от общото пространство е заето от материя, камъни, вода, стъкло и други материали. Около 25% това е тъмна материя. Едва ли някога сте виждали, тъй като е просто невъзможно. Въпреки това, то съществува, защото това се доказва от неговите гравитационни ефекти, които произвежда върху други обекти в космоса. А останалите 70% са разпределени за така наречената тъмна енергия. Тя предизвиква дори повече въпроси от тъмната енергия. Учените все още не са напълно сигурни какво е, но именно тази невидима сила според тях е ускоряващият фактор в разширяването на Вселената. Тази интересна тема е нямало как да ни привлече учените, един от които е направил любопитно изказване. Според него наблюдението на обекта може да повлияе точно на този обект. Факт е, че такъв принцип важи за тъмната енергия, която е около нас. С други думи, ако наблюдаваме тъмна енергия, по този начин може да съборим нейният вътрешен квантов часовник, който от своя страна може да накара материята да се върне към по-ранна форма на своето съществуване. Именно поради това, времето може да се забави и на теория можем да потънем в забрава. Искам да ви споделя още интересни нюанси за черните дупки. И както си спомняте, те привличат буквално всичко, което е наблизо. Така е наистина, но по някаква причина много хора смятат, че ако се окажете в черна дупка, ще изчезнете завинаги и ще бъдете изтрити и няма да съществувате. Звучи много страшно и плашещо. Изглежда, че можете да отидете и да запишете нови филми в жанра фантастика, но всъщност от научна гледна точка това не е съвсем вярно. Ако погледнем ситуацията отвън, става ясно, че ако някакъв обект абсорбира всички останали, тогава просто няма смисъл в целият свят поради факта, че може да се заключи, че обектите, погълнати от черната дупка, остават да съществуват. Информацията за тях не се изтрива, но те вероятно променят формата си или се озовават в алтернативна реалност. Във всеки случай, те остават живи. Върти ли се Луната? Учените се задават този въпрос от време на време и изграждат нови теории, но вземете себе си за пример. Спомнете си Луната. Или просто погледнете през прозореца. Как мислите? Движи ли се или е в статично положение? Всъщност този обект се движи, въпреки че скоростта му не е завидна. Едно завъртване за приблизително един земен месец. Все пак се струва да се вземе в предвид фактът, че Луната се движи не само около своята ос, но и около Земята. Така че естественият спътник на нашата планета винаги е обърнат към нас. Само единствената страна на този ефект се нарича синхронно въртене, поради което Земята никога не успява да види Луната на 100%. Половината от това небесно тяло винаги остава скрито от погледа ни. То може да се види само от противоположната страна.
Пулсари, планетарно радио. Това е много интересна и вълнуваща тема за обсъждане. На фона на нея е една от теориите, за които сега ще ви разкажа. Не може да се възникнали. Някои учени смятат, че пулсарите не са просто източник на произволна радиация, идващи на Земята. По някакъв начин извънземните говорят с нас. Ако някой не знае, че обект наречен пулсар е източник на електромагнитно излъчване, който се освобождава на всеки няколко секунди по време на въртене. Е, вече знаете. Всички тези лъчи енергия преминават през цялата Вселена, което може да наподобява радиовълни или някакво съобщение. Всъщност е напълно възможно, понеже винаги може да се позовавате на недостатъчна информация и техническа подготовка на човечеството. Но до сега не е възможно да се установи нещо като съобщение от извънземни. Всички радиационни записи по никакъв начин не са подобни и освен това тяхната частота се променя. Въпреки това, постоянното появяване на пулсари води учените обратно към самата идея, че нещо в тях все още е криптирано. Могат ли някои извънземни да съществуват и да комуникират с нас по този начин, или това е нищо повече от догадки? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Планета Хикс. През 95-та година американка, която е водила онлайн дискусия, е разказала на хората за теориите, които се вписват в главата й. Според нея тя е била отвлечена от извънземни и не толкова отдавна. Целта е била ясна и разбираема – да й се имплантира нещо като малък чип в нейната глава, през който извънземните биха могли да излъчват мисли и предупреждения за спасяване на човечеството. Едно от първите предупреждения е било за планета Хикс, която се е движила към Земята и е било неизбежно да не се сблъскат. Любопитно е, но планета Хикс няма орбита и също така не е свързана с никаква система, така че хората дори не знаят размера на това тяло, което се движи в нашата посока. След сблъсъкът, мащабната катастрофа ще бъде неизбежна и вероятно ще настъпи краят на света. Смешно е, да, но жената така е представила информацията, че дори представители на НАСА са излезли да успокоят хората. Служителите са казали, че най-мощните им сателити биха направили снимки на тази планета, ако тя действително е съществувала. Но даже и да знаят, не мисля, че биха споделили, тъй като би настъпило хаос и беззаконие. Хората биха били в масова паника. Видеоклипът беше ли ви интересен, приятели? И какво е вашето мнение за видеоклипа? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за моят YouTube канал. Както ви споделих в началото на видеоклипа, качвам по 3 видеа всяка седмица. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас, че това е тук е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели! И до скоро!